Здравейте отново, скъпи приятели. Добре дошли на моя канал. Ще продължим с лекциите за лъжите в обществото, в науката, в живота. Поредната лекция за лъжи. Тук ще обърна внимание, че освен лъжите в науката, има и някои истини, които са със силата на лъжи и са много опасни. Може би в тази лекция към края или в следващите лекции ще говорим за някои истини. Някои от вас може да ги считат истини в кавички, други да ги считат за лъжи, но има истини, които са толкова опасни, колкото лъжите, ако не и по-опасни. И така, ще продължим с поредната лъжа. Преди време, вие помните, имаше една овца Доли в Англия. Беше овцата Доли, която беше клонирана. Така казаха, че клонирана, че овца, че Доли там изследваха вестници, журналисти, следяха кога яла, кога какво правила, кога пила вода, кога не пила. Овцата Доли, клонирана овца. След което се повдигна въпроса в обществото за етичността, за клонирането, за хората, за това, за онова, за какво ли не, едва ли не. Голяма част от хората, обществото и журналистите раздухаха това, че вече клонирането е възможно. Всеки от нас може да си направи клонинг, клонинга да го използват за органи за донори, клонинга може да го използват за това, колко е етично, колко не е, какво е, що е, всичкото това се раздуха до голяма степен. Цялата тая работа беше една голяма, голяма лъжа и измама. Такава овца не е съществувала или ако е съществувала, тя не е била клонирана изобщо. На съвременното ниво на техниката, на съвременното ниво на науката, аз с тези проблеми съм се сблъскал и съм работил преди, може би, 20-ти години много работих точно в тази област. Правих техника, която се използваше в бъркане на клетките, в ДНК и така нататък. Микроманипулатори, така че имам представа за какво става дума, имам представа за какво иде реч. Пък и от клетките разбирам доста. Да ви кажа, това е измама. Някой просто е направил, е казал едно, а то не е, това е съвсем друго, просто за да вземе някакви пари, някакво финансиране от някого. За най-голямо мое съжаление, това нещо в науката съществува. Съществува и още как. Просто се лъже, че еди какво си нещо е направено, а то изобщо не е направено. Да оставим това, че на настоящия етап това нещо изобщо е невъзможно да бъде направено от никого. Ще ви кажа защо. В момента, на настоящия етап на науката и техниката, ако вземем една клетка, ние може да извадим ДНК-то, хромозомите там, 46-те хромозома, може да ги разгънеме, те са около 5 см, толкова са дълги и са много по-тънки от паяжина. Това е ДНК веригата и може да е чрез специален, много специален уред, може да ги просканираме и да я вкараме това, което е в тях компютър. Ние не можем да го прочетем, не знаеме какво пише, за съжаление, там и едва ли скоро ще узнаеме. То го пише в четверичната система, по определен начин природата кодира информацията и ние там не знаеме първо какво пише. Само знаеме, може да четеме. Това е като една книга, която е четеме на съвсем чуш език и виждаме знаците там, виждаме, че нещо е написано, виждаме, че има страници, че се разлиства, виждаме, че има празни редове, но нищо повече от това не виждаме. И как се прави сравнението? ДНК анализа, дали примерно дете, родител е така или дали са роднини. Или ДНК-то се разгъва, вкарва се в компютър и сравнява с другото ДНК на другия човек. И на определението, ако книгата е написана по същия манер, същия начин, т.е. страниците и символите са на едни и същи места, броя на символите е един и същи, броя на до голяма степен те са еднакви, защото по наследството едната ДНК носи всичкото, което е на нашите прадеди, т.е. ние в нашите тела имаме
в нашите клетки ДНК от нашите деди, прадеди, прапрадеди и така нататък, прапрапрапрадеди. По някой път това нещо се прекъсва с тази мутация, по някой път не, но обикновено носиме всичкото на това. И сега, какво значи клониране? Да вземем една клетка от някой си, нещо друго, от нашата себе подобно, да извадим нейното ДНК и да вкараме другото ДНК в това. Това нещо в момента, в който се случва, дали, клетката се самоубива. Има такъв механизъм в нея, където просто загива и нататък не се отива. Да оставим, че ние с това ДНК изобщо не знаем какво е написано, не знаем какво да сменяме, какво да не сменяме, а ние механически не можем да го направим. Там тези неща са вече на ниво молекула, на ниво атоми в клетката тази информация. Така че това е невъзможно. И това за овцата Доли беше една гигантска лъжа. Това, че може скоро време ние да клонираме дадени тела, е също една гигантска лъжа. Тук бих отворил една скоба. Има едно схващане, което също е голяма лъжа, голяма измама. Това, че съзнанието и битието на даден човек може да бъде прехвърлено в друг човек. Т.е. душата на един човек може да бъде прехвърлена в друг човек. По-млад и така да имаме вечен живот. Това нещо е невъзможно. По никакъв начин не може да се случи. Нашия създател се е постарал това нещо ние да не може да го правим. И не може да го правим. Така че за овцата Доли да ви кажа, че нещата са такива. Просто нищо, ама от сърце. Същото нещо после имаше и в Китайската академия на науките. Там китайците казаха, че те нещо са клонирали, нещо са направили, но нищо не са направили. Бъдете сигурни в това. Просто защото на настоящия етап нивото на нашата наука, на нашата техника е такова, че ние не може да бръкнем в клетката, не може да извадим дадена ДНК, не може да я презапишеме или да промениме записа в нея и да я върнем. Не можем да правиме и смяна на тази ДНК. Тоест, генното инженерство за сега е в някакъв много такъв начален стадий, където нещо може да се прави, което е почти нищо, но голяма част от нещата не може да се прави. Като стана въпрос за генно инженерство, само ще отворя пак една скоба и ще ви кажа. В природата генни инженери съществуват. И то великолепни генни инженери. Примерно вирусът. Вирусът е едно такова нещо дребничко, много дребно, много по-малко от клетката. То е на границата между живата и неживата материя. В смисъл, едни го смятат, че е живо, защото то си е живо, нали? Обаче няма размножителна способност. Вируса не може да се размножава. Няма репродуктивна способност. Тоест, така е направено. И ще попитате как се размножава. Много просто. Вируса, като влезе в нашия организъм, в нашето тяло, хваща някои от клетките и инжектира с неговото РНК или някой с ДНК. Там е написано следното нещо. Забрави твоето ДНК, работи по моето ДНК или РНК, възпроизвеждай моя организъм, мое потомство, възпроизвеждай, докато ти се изчерпат ресурсите и умреш. Това е просто написано. И клетката, като бесна, почва да прави вируси, след което се изчерпва всичките ресурси, пръска се или изпуска вирусите навънка, новите вирусчета, малките, и това е всичко. Новите вирусчета със всичка сила хващат други клетки, заразяват ги така и така. Той е отличен генен инженер. Как го прави? Ние не знаем, науката не знае. Това е единствения, който може да прави генно инженерство в нашия свят, вирусите. Който и да е вирус, се размножава по този начин. Просто нашия създател така е създал света, че да има и такива същества. Другото нещо, което бих ви казал за измама в науката, това е преди време, мисля, че миналата или по-миналата година беше, че китайците са кацнали на обратната страна на Луната. Там
отглеждали бобови растения, култури и работи, но понеже от обратната страна на Луната до тук радиосигнал няма, те са изпратили друга ракета, друг спътник, който да кръжи около Луната от другата и страна, да препредава информацията от този долу и това го изтъкнаха като огромен, огромен успех. Допуснаха само една мъничка грешка, че спътника отзад, който е, значи всички спътници, които са в космоса и обикалят около дадено тяло, те трябва да обикалят, точно да минават през центъра, да обикалят около това тяло. И аз сега ще ви го нарисувам какво точно сбъркаха, оплескаха, за да бъде така. И хвалиха се и накрая нищо, млъкнаха както беше. Ето ви нашата Луна. Да кажем синьо. Тя. А тук някъде в далечината е нашата Земя. По-голяма. Това е тук Земя. Това е тук Луна. Тя е обърната винаги с едната страна към нас. Това е видимата страна на Луната. Това е невидимата. Това те са изпратили ракета, отишва и се касна и тук някъде на повърхността. Сега, от тук на повърхността и да излъчват радиосигналите, ще отиват на там. Луната е екран и няма никакви радиосигнали да дойдат насам. За да стане работата, те казват, че са изпратили малък спътник, който обикалял по тази орбита, около Луната. Нали, от тук радиосигнал отива до тоя и на Земята. Обратно. Нали? Мисля, че разбрахте. С този спътник не може да обикаля тук по тая орбита. Той трябва да обикаля и по тая орбита. Тук около това. Като е по тая орбита и е тук някъде, той не може да... Виждате ли, има една радиосянка пак. Пак не става. Те затова го бяха нарисували тук. Но понеже някой от хората, които отговарят за тази цялата работа, е сбъркал и накарал спътника, че обикаля не в центъра на Луната, обикаля отсам. Тук обикаля отсам, той ще отпраши на някъде по тангентата или ще падне на Луната. Така че това е, което исках да ви кажа. Въобще там с Луната има много мистификации. С кацанията на Луната и с ходенето, и с спътниците, и с всичкото. Но това друг път ще говорим за това. Другото нещо, което е като гигантска лъжа, което се шири, една част от хората вярват в тая цялата работа, това е за прераждането. Прераждането на нашите души и че след време ние ще се върнем пак на Земята и ще се преродиме в някакво друго човешко същество. Нито един от нас няма никакви спомени за предишни животи, колкото и да ни убеждават, нали, за това. И нито един човек няма такива спомени, просто защото нашата душа е уникална. Тя ни е дадена еднократно в това тяло, в което сме. И някога, когато свърши нашия земен път, ние свършва и нашата душа. Това е според мен. Дали нашия създател е решил нещо друго, дали ще се срещне с някой от нас или ние с него, това не мога да ви кажа. Това е изключително от негова компетентност, така да се каже. Може с някой от нас да пожелая да се среща, може с други да не пожелая да се среща, както той реши. Но да се върнем на прераждането. В тази цялата работа с прераждането има зрънце истина. Колкото и да смятате, че е фантастично, научно фантастично. Значи след първо, от какво е създадено нашето тяло? Аз съм тежа 100 кг. Значи между 70 и 80 кг от моето тяло е чиста вода. H2O. Когато някога свърши моя земен път, аз ще върна в природата тази вода. Изцяло ще бъде върната в природата. Тя ще отиде в реки, в морета, в океани и вероятно в някой друг човек ще отиде след това или друго живо същество. Ето, част от мене отива в друг човек или в друго живо същество, но това прераждане не е, защото, нали, душата ми отлетява, няма е.
А въглерода, от който се състоя, нали, това е да кажем един чувал въглерод. Аз ви бях казал, че въглерода също се връща. Ние връщаме всичко, което ни е дадено назаем за нашите тела. Въглерода отива или в дървета, или в други живи същества и така си има един кръговрат на въглерода и той си такова. Нали, ако този въглерод, който е съставен на моето тяло, нали, смятаме, че отиде в други живи същества, основно в дървета отива и по-малко в, нали, животни, е също някакъв вид прераждане, но душата също не отива там. На другите елементи, микроелементи, които имаме в нашите тела, малко желязо, малко мед, малко сяра, малко азот, фосфор, да не ви изберявам всичките, да не изпусна кислород, нали, също след нашата смърт се освобождават. За много дълъг период остават нашите кости в там, където ще бъдем погребани. И толкова и това, което е от тях, калция и което е в самите кости. Всичко останало ние го връщаме в природата. И ако това връщане, нали, и отиване в други, нали, живи същества, било флора, било фауна, го смятате за прераждане, ето да бъде прераждане. Но душата никъде не отива. Душата е еднократна, дадена само за нашите тела. Така че не смятайте, че такова нещо съществува. Имаше там холивудски филми, имаше и това. Има и разни хора, които манипулират и управляват. Особено хора с власт. Особено хора с много власт. Там е пълно около тях с такива измамници, с такива мошенници, с такива шарватани, които само и само да изкопчат от тях пари, ги лъжат с всякакви и всякакви неща, че е възможно. Другото нещо, което исках да ви кажа за душата нашата, която е, че всички казват, има някакъв отвъден свят, където ние отиваме. Дали има такъв или няма такъв, е много трудно, ми е много трудно да кажа. Съвременната наука малко се е занимавала с това, малко внимание обръщава на това, но се счита, че няма такъв. Значи душата, въпреки че са правени най-различни опити, особено преди стотина години, много опити са правени с това. Един от тях, те са много, как да кажа, полузловещи, полунезловещи, но айде ще ви кажа. Взимат някакъв човек, който е умира. И го слагат на точна везна. А кантар там с леглото, с всичкото го слагат и чакат да умре. В момента, в който умре този човек, губи част от неговото тегло. Там под 5 грама, колкото може кантара да хване, под 5 грама и умира. Изчезва от теглото. И те казват, ето на толкова, това е душата му, което като излетява от него, това е няколко грама, е изчезнало. Не е така, защото човек си мени теглото, докато диша, докато това е Архимедовата сила, когато е починал, е изпуснал последния си дъх и тогава тялото му е станало малко по-тежко или малко по-леко или се е изменило нещо в него и те са казали, еди какво си, ето душата му отишла. Не, не отишла. Това също е много важно да знаете, защото за определени хора с власт, с много власт, с страшно много власт, пак ви казвам, около тях е пълно с всякакви шарлатани, които с цел измъкване на пари им обещават всякакви неща. Да я обещават отвъден живот, обещават прераждане, обещават вселяване в друго тяло и други неща, които не са точно така. Даже още не са така. За отвъдния живот, още в Древния Египет, са правили страшно много опити с хората, които имат власт, които имат богатство, някакъв начин да намерят да ги отнесат в отвъдния свят. Фараоните, знаете, са правили пирамиди, там където душата по определени канали да отлети, па тялото трябва да се пази, па не трябва да се пази, за да стане това. Нали, това са тогавашните още измислици, но тогава, ако хората и нивото на науката е било на определено доста по-ниско ниво, отколкото е сегашното ниво,
Нали, е оправдано до някъде хората да вярват в такива неща и в мистика. Сега съвременното общество, изобщо това нещо, как да ви кажа, трябва да кажа, че всеки може да вярва в каквото ще. Ако иска да вярва, ако иска да не вярва. Ако така, нали, смята, че ще му бъде по-добре да вярва. Ако смята, че ще му бъде по-зле, да не вярва. Но и в съвременното общество е пълно с всякакви врачки, всякакви екстрасенси. Говорят с душите на умрели. Говорят с наши роднини, с всякакви такива неща. Знаете, много добре, да не ви ги изборявам всичките, да не пропусна някои. Но просто бъдете сигурни, че това е една гигантска лъжа. Значи души на умрели няма, не съществуват. Души на извънземни няма, не съществуват. И няма някой, който да говори с тях. Проводник такъв, който срещу заплащане или срещу блага или срещу нещо пряко или косвено да му даваме пари или улаги, няма. Това ви казвам, поне с нощи по телевизията гледах, нали, руснаците много си падат по такава мистика. Имаше по централната руска телевизия едно предаване там, студио, в котором невъзможно се лгат, където само се лъже в това студио, нали. А там за Ванга имаше, роднини на Ванга, тия на Ванга, какво е казвате, руснаците много си падат по Ванга, особено едни предсказания, как Путин ще властва там, додето е жив, как Путин ще оправи страната, как страната ще стане, те са центъра на Вселената. Еванга такива неща е казвала. Дали ги е казвала, дали не ги е казвала, не знам. Вероятно не ги е казвала, обаче те си вярват, че ги е казвала и някакви хора ги твърдат, че ги е казвала. Слагат им ги на детектора на лъжата и другия полиграфист казва, да, това е верно, така казвала, така ще бъде. И та затова се сетих за всичките тия неща, но в край на краща всеки, ако иска да вярва, ако иска да не вярва. Според мен и според много, много учени, които са правили много експерименти, аз знам доста, преди 100-150 години много са правили експерименти разни учени. Тогава също имало шарлатани, имало хора, които говорят с души на умрелите. Мога да ви разказвам много примери за това. Хайде да ви разкажа един пример, значи да... Робърт Вуд, нали, в минал, в една от миналите лекции аз ви бях казал за американски физик, много добър експериментатор, отличен физик. В Англия, като ходи там в Европа в пътешествията, се среща с спиритист, такъв човек, който вика духове. Там има, знаете, има такова нещо, на една маса пишат някакви букви с някаква чаша, всички да с някакви пръсти ги такова, па чашата увика. По буквите не знам какво ще той, аз по такива неща не си падам, не съм присъствал, но той присъства, нали, вика такъв и он казва, кажи, коя душа да извикаме. И той е казал, наскоро почина друг учен, Лорд Релей. И пак физик, извика и неговата душа. И чашата пише цик-цик, след малко казва, да, духа е тук. На Лорда, Лорд Релей, духа е тук. Да го питаме нещо. И той почва да го пита общи неща и он му отговаря общите неща какви са. И в един момент Робърт Вуд го пита нещо на физична тема, на тема физик, което само физик, много добър, би го знаел и той, понеже знае, чел на другия физик какво е що, го пита нещо това. Обаче така поставя въпроса, че той се появява една двусмислица. Дали използва дума в английски, която означава две неща. Не е термина от физиката, която е, и другото е термина на шайба, която се хлъзва върху лед. Не мога да ви го цитирам какво е що. И екстрасенса, спиритиста, се хлъзга по леда и почва да говори за шайбата, която се хлъзгава на леда, за кърлинг, за все такива неща. И той каза, да, добре, благодаря ти. Само дето предишния физик, който го познава, починалия, никога нито е играл хокей, нито и се е разбрал с шайби, нито с кърлинг, нито с нищо. Просто бил физик. И оттам насетне му станало ясно, че спиритистът всъщност е страшно обигран човек, който знае много неща, много ерудиран и на много теми може да говори, да разтега лукуми до ента степен. Има и още други неща. Много от известните учени са ги разобличавали, но не ми е това целта сега да ви кажа, но просто считайте, че такива неща няма. Единственото, което на днешно време науката е стигнала, че не знае какво се случва с душата, дали има, вероятно душата се губи. Дадена ни еднократно в това тяло, след което свърши нашия земен път,
Ние всичко материално връщаме, а душата, което е духовното, какво се случва, не мога да ви кажа. Вероятно, всичко загива заедно с нас. Това е, което исках да ви кажа за лъжите. Следващия път ще ви разкажа за разни истини, които са с опасни, колкото е на лъжа, или по-малко опасни, или повече, вие ще прецените. Но просто за такива неща е хубаво да се говори, някой да каже какво е, що е, особено в YouTube, да остане на моите бъдещите поколения много след нас. Като попаднат някой следовател на такива филмчета, да знае какво е било в наше време. Това е все едно, сега попадаш на някой летописец, древен византийски или древен римски, който е писал какво е, що е, и викаш, ето този човек ни е помогнал да разберем какво е било тогава. Да, затова ги правят тези неща, да мога да едно вие да разберете какво е, що е, и едно да остане. За днешната лекция толкова. Благодаря ви, че бяхте с мен и чухте какво мисля, моето мнение, какво е по тези въпроси. С вас беше Данчо Йорданов. До нови срещи!